И вивано след Берон Славия 2 на 1, толкова коментар за срещата. Първо победа от един месец Стара Загора. И да, тежък матч. Така успяхме да победим и да кажем нашата игра, но те я заредиха сега от един фал. Толкова време се бърнем бързо в матча, така че този гол се равно, че победих. И какво дължиш тази едномесечна сухота без победа в Стара Загора? Ми не знам, може би може да е смешно, според мен липса на късмет и някой матч така според мен трябва да по-агресивно да играе, но според мен не е много липса на късмет. Така, благодаря това, че от Бога Барон и град на приемиотли през минали 13 крени, ради имаше победа. Нормално е, може всеки може да играеш на 100%, но някой път не се получава, искаш го да искаш победата, но не се получава. Радвам се, че не сподихме, се надявам четвърта да отидем в София да победим отборната си. Които очакваме да отидем. Отидем в София за победа. Сега е малко по-особен заряд, не срещате ли? Не, нормално, обаче отидем, там раздаваме си.